Коледа. Казвам се Марина и съм на 8 години. Искам да те попитам нещо. Съществуваш ли наистина? Мама и татко казват, че те има. Децата в училище, че те няма. И си измислица. Всяка година чакам да те видя. И после да спивам. Ама сутринта имам подарък от теб. Ти ли си всъщност магията на Коледа? Ако е така, искам да те помоля нещо. Моля те, дядо Коледа. Тази година искам да изпратиш подаръци на всички деца по света. Ама и на най-отдалечените и тъжни места. Да й подари здраве и вкусна топла храна и много добро настроение. Ох, дано не искам прекалено много. Не знам на коя улица живееш, нито на кой номер, но ще се намеря и ще ти предам писмото лично. Накъде да тръгна? Натам. Още е много рано за подаръци. Ще трябва да почакаш още няколко дни. Не, аз трябва да придам писмото. Много е важно. Тогава попитай натам. Благодаря. Дядо Коледа. А писмото ми е още в мен. Мила Марина, не се тревожи. Твоето желание ще стигне до дядо Коледа, защото той е навсякъде около нас и вижда и чува всичко. Всъщност, дядо Коледа е навсякъде около нас. Той е по витрините и красивите украси и в мигащите светлини, които така шарят да се надбягат. Тя е и в подаръците, които грижливо ще поставим под елхата, с което ще покажем любовта си към тези, които обичаме и ценим. Коледа е и в добрите мисли и действия към хората. Коледа е в удоволствието да накараш някой да се усмихне. Коледа съществува и дядо Коледа го има. Просто най-истинските неща са невидими. Както за възрастните, така и за децата.